Сега, тук направим каквата. Факта. Само, че това не е първи епизод. Първи епизод ми се стри. Сега ще кажете, Оги, какъв е то голям левел? То голям левел го спечелих от 500 зомбита. Значи, когато си ходих, имаше спаунер. 10 спаунера там. И Алекс ми ги беше сложил много малко. Не знам къде ги взе, мисля, че ставам кръчив. Но, така. И е там. Той е така с зомбите, аз е така целих си ги. Дали ще направих преигра от как ще да ми дойдат. Много. Гоше виж как не мога да мръзне ми едно сърце. Гоше сега се включва. Ама не знам кога се включва. Гоше, включвай се. Не мога, не ми излиза. На него не може да излиза, не може да се включи. Те пак да. Ама точно. Но. Що? Ние имаме много стрели и може да се фулляме. И там. Чакай. Ще се покажа. И това място. Ето го почистих. Препознато епизод записан. Го почистих. Ще готов. Да. И аз трябва да чиста. Чакайте. Да взема. Вижте. Нямаме. Трябва да се готова. Настя, Дидо, ако гледаш този епизод или си искал факта, не е нашия факт, а другия факт. Ако гледат епизода, да ми удара, да ми кажат как се прави. Искам да срещна пост с тях, защото са ми... Что мы посмотрим? Еще да, влезем. Да. Дали само живеем, дали не се знае. Скачаме вътре. Може да живеем, матки. Влезнем. Живи сме още. Виждам Уинтърна. Виждам един гъв, който се нашъл в стена. Къде е този гъс, бе? Това ли се правиш и това?
мисля, че това е за епизода. Да не ме хвана. Разгледахме. Другия епизод се види по-дълъг като е. Двойно по-дълъг. Съди по-интересен ден. Се учим от там. Но с брат Пешо ден. И с брат Алекс. Брат Пешо може да не дойде. Брат Алекс се дойде 100%. И мисля да тръгвам да спирам епизода, защото просто така го спра. И ми... Айде, чао! Чао!